на ГВА. Ох, защо е? Е така, защо само на мене са някакви купаци? Някакво играе. Аз съм идиот, дайте ми лига. Да, ги убия пак. Да ги убия пак, не имаш проблем. А да ти изям... Да, всъщност това да го започнем добре. Ха, мри бе, Тимо! Мале, колко ми я имам това. Аре, са... всички файхи, бе. Фу! Да му е поредец. Не мога да оценивате! Блайншот! Колко е глупов! Аз сега ми зими бума, о! Ням! Не! Ето за който му казах. Де са треша? О, бате! Упс! Не, ще ми убивам! А, Джакса! Дай, Джакса! Ай, Джакса, я глуп, бе, аре, дай! Йоро! Взимам Катаринът. Е, толкова пада има. О, какво? Е, не мога бъде! Аз ли го взех? Уоу, братле, това ли е да вземеш кил? Не може да бъде! Пак тия са нереални късметли просто. Не, какво? Сашо, не да има. Няма смисъл. Не! Пати! Е, нема те! Пак си уния късмет, нема майката, нема! Паси майката, нема майката, нема бе, бате! Даже го уцели! Какво? И сега сигурно благодаря небата. Не, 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 какво? Какво направи то? Не мога мина! Не мога мина! Илян, има едно копче Б вместо ходиш в пещачката, разбираш ли? Верно. Глей го! То да ти пише... Ком... Комеат мембро, нещо такова. Да. А, комет ми бро, бе, брат. Леле, колко са!